втора част. Аз си взех хот-дог, който е наполовина. И сега отиваме втора част от зоопарк приключенията. Отиваме да гледаме камилите, нали, мамо? Да. Тук има зебри, има вие малко не ги видите, защото е размазано. Тук са дивите прасета. Ето го пълнат. Ето ги щраусовете. Ето е табелата. Ето го там има кенгуру. Ми трябва да си по-големи, покрънци, баба. Какво пише? Ръжди във врато кенгуру. Тернем така поръча. А ти трябва бизона. Там долу май има още едно. Има мамо, ма се скри сега. То някъде не се мина. Той тук долу не мога го видя. Да, тук е долу. Там. Там има, там. Има едно. Тук трябва да има такова. Ето тук трябва да има това, което ви показах. Сега ни промени да се говори. Крава. Любопитно живее на малки стада преди... Каква е тази клетка? Има пони. Каква е тази клетка? Тук има понита. Пони. Точно това има в тази клетка. Ето ги. Да. Хипо. Вижте, има още такива животни. Тук е вълкът. Тук е рибата. Тук е жабата. Тук е гущера. Тук е някаква птица, не знам как се казва. И тук още една птица. Вау! Сега отиваме към бизона. Вижте го. Маме? Вау! От вида са включително... Това може да е 400 кила. Ето я и табелата. Вече са свиня. Вау! Това е свиня. Виж, бе. Вижте, има бебе щраус. Много е сладко. Тук трябва да е патагонската мара. Ето ги патагонските марис, заедно с щраусчетата. Ето го бебето. Ето това е кафяво личи. Това е табелата. Там е, скрило се на сянчица. Вървим. Ето ги елените. Петнисти елен. Виетнамски петнисти елени. Ето ги Ненормално. ламите. Ето и табелата.